Национална дарителска кампания за почистване на фасадата на катедралния храм Света Успение Богородично във Варна. За да сте част от това свято дело, изпратете дарителски SMS с текст на латиница DMS Катедрала на номер 17777. За абонати на Теленор, Виваком и А1 цената на един SMS е 1 лев. За потребители на предплатени услуги е 1,20 лев за ДДС. Сметките на дарителската акция и информация за храма ще намерите на BNR.bg, сайтът на Българското национално радио, медиен партньор на кампанията.